Ето няколко от най-големите разлики между България и Обединеното кралство. Първата и най-важната. Тук всеки един човек е свободен да прави каквото си иска. Може да отиде по пижама в магазина и никой няма да ти обърне внимание. Може да отидеш с куче в количка и никой няма да ти обърне внимание. Може да се облечеш рокля с гумени бутуши и никой няма да ти обърне внимание. А в България, дори още когато си отваряш гардероба, първата мисъл е: а какво ще кажат хората? Това означава, в Англия, в Обединеното кралство, хората живеят свободни, а в България хората живеят по догми. Втора разлика. Опашките. В България отиваш при личния лекар, 100 човека опашка и се появява някой, който само казва: аз само да попитам. Съответно, само да попитам отнема поне половин час разговор и ти стоиш и чакаш и се ядосваш, докато в Англия опашките са нещо свещено. Никога не си позволявайте дори да си помислите да пренаредите опашката. Третата, също много важна разлика е: всеки един разговор в България започва с: а ти каква кола караш? Колко ти е заплатата? Какво работиш? Докато в Обединеното кралство хората не се интересуват от теб. Разговорите започват с времето. Или съответно някаква друга тема. Така че помислете си, когато идвате в Англия или разговаряте с англичани, каква тема ще изберете. Какво е вашето мнение?